Здравейте, дороги зрители на Майнкрафт. Аз съм Ализабеги и днес ще играем Майнкрафт, както виждате. Направихме си една много яка къщичка с Пеп 2004 и The Water Dropper BG. Сега само да взема кофа лава. Ето вече се научих да правя резиденция, драги зрители. Тъй, че къща ми е резиденция. Сега ми трябва лава. Сега има много лава, защото ще ми трябва. Но по-точно не знам сега как ще го направя. Добре, така. Добре, това няма да ми трябва. Ама то тук. Може да си мета цукър. Е така. И драги зрители, вижте. Ти, Данчо, влизаш в територията протата Хикс собствени Данчо. И тук надолу, драги зрители, ще го направим. Аз отидох за дърво, ама да, дървото ми трябва. Добре. Така, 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 така. Едно време не съм снимал клипове или не за това, което не съм снимал. Така, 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 така. Малко ми прегарах на гласа, защото не мога да говоря много силно. Ох, ще трябва да си направя една лопата. Добре, сега да има, ако не мога да го разбера. Добре, направо към чака. Охо, чакате. Почваме да радим лава. Не да ще не. Как се правиш това сега? Добре. Няма начин, ще го направим просто с такова. Да видим. Това колко трябва да направим с такова. Аз сещам как трябва да направим с такова. Много време ще да поиска. Какво правя? Така. Добре, тук му ще го запълня с лава. Така. Добре, имам още такова. Взима тук. Ама аз забравих, че ще правя тук често, бе. Трябва сега го разширя още. Какво? О, сериоз. Стигнах до фермата. Fuck you. Прецаках се. Добре, просто ще правим, да го направим така. Опа. Така. Така. Това ще е често, рома. Малък. И така. Много често. Така ще го правим. И така да има лава. Поне тук да има лава. И да сложа така. Така, опа, не тук. Там. Тук. Само да не прелее тази лава, че... Мале. Ще ми сипа цялата къща. Мале. Пак няма да умра, защото съм целият диамант. Аз виках, че нещо ще стане лошо. Така, не искам повече. Сега да радим често. Малко тъпо старото често. Добре, ще отиграм още едно да говоря. Я така. Дали ще стане? Защо махнах та? Много съм тук бе. Дали? Не. Вече знам как да го направя. Айде, лава, стичай се. Аз нямам повече лава. Айде, махнем. Опа. Така, още така. Имам много стъкло, тъй че няма да се плаша, така. Само да не падне, че ще става много лошо. Добре, един го с лава е перфектен. Това се пълни.
И сега почвам да нареждам честовете. Един обикновен чест, драги зрители. Нямаше смисъл да го правя по-висок, по-голям, по-хубав. Ще ви къде се стълбите само да ги. Добре, бе. Тук аре ще сложа едно такова. Я стане. Да, перфектно. Не. Я пробвам. Да, перфектно се изкачва на това. Сега. Тук, ако сложим. Не. Ще почвам да нареждам. Няма ми стигнат честота, то често, както ви кажа, ще бъде много малък и така ще бъде. Това е нищо. И това. Това е нещо. Знам, гледай, декъде ми на мен къща тази ми харесва адски много. И това ще ми трябва. Пепи го сложи и аз не знам защо го сложи. Да. Друго нещо. Пепи тук сложи една бариера. А сега имаме 39 бариери. Пепи е пиквал тук. Си идвате. Кой беше често с букуци? Не този. Това е нашия чест с букуци. 16 сида. Ман то Петър, как ще го унищожим? Драги зрители, с малко се връщаме. По-точно тук съм те. Майка ми отвори на баща. Така. Ей, къде е това? Това тук сега какво? Направих резиденция. Това беше първата резиденция, която аз направих. Мале, стой. Мале, фърлих си мечък, нищо, той ще оживее. Искате ли сега да ми видите мечък, гледайте. 13,5, I'm ranking 3 sharpness 5, no bang 2, това е. Пепи е влизал в този сърт. Я видим Пепи дали е на линия. Не, Пепи не е на линия. Сега. Тук също не съм направил. Тук дали? Добре, тук. Я. Ето, тук може. Ето. Прави. Тази мутика е вълшебна, защото си не направих резиденцията. Не може да знам. Не мога да влезна. Аз влезнах. Тук са букуци. Така. Добре, ще приключим тук. Добре, дали, както ви аз ще сменял скина, не ми се снимам вече с Ризо. Аз бях Ризо БГ, абонирайте за мен, ако искате да снимам, да видите още такива хубави клипчета с мен, с 524, с Давар Дропър БГ, омагът, гледайте, драги зрители, омагът. Абонирайте за мен, лайкнете клипа и до скоро, драги зрители.